Маргарита Терезиева в истинския TikTok, не този в YouTube. Може да ме намерите Валентин Проедно. Така, днес ще играем FIFA. Извинете, че не съм снимал от отдавна видеа. Имах много неща за правене, много работа, но ето, завърнах се. Добре. И хора, напишете долу в коментарите това дали отбора ме се доближава до като на Реал Мадрид. Искам да ми кажете. Малеко носи. О! Какъв то е? Кажете дали се приближава. Арде! Арде! Хора, то не игра и сега ботовете си му играят. Ето, играят ботовете. Ето, сега играят ботовете, ще е често ботове срещу ботове. Ама ще е често. Аз малко да поиграя. Засада! Засада! Направих смяна на вратарите по-рано. Хай задно. Добре, главичка стана. Сега, ако издаде дуспа, а не. Хора, гледате ли сега? Кристиано. Не стана. Сега то пак исках да направи засада, ама не успя. Видяхте ли защо смених вратарите? Хора, напишете долу в коментарите дали вие сте футболисти или просто така си гледате видеа. Това вече си беше случайен гол, защото вратаря ми се хвали. И той играе с ботовете и да, и аз да спуса ботовете. Хора, според мен ботовете играят много по-добре от нас.
Но то си е поставил ботовете, няма смисъл да играм. То си е послал ботове, такъв е смисъл да играеш срещу ботове. Ай, малко ще поиграем на Squad Busters. Да знаете, може да се играе в България, ако искате, можете. Или съм влезал в Brawl Stars, или в Squad Busters. Добре, в Squad Busters. Squad Busters! Иначе хора, напишете долу в коментарите дали искате видеа на Squad Busters. Не така по едно-две, да качвала по няколко. Добре. Нещо фри видях, че има. Чакай. Вижте. Мале. Добре, че дойдох тук в шопа. Хора, малко ще намаля звука на играта, да не кажете, че е много шумно. Е така. Трябва да ми даде тук кокошката. Тя ще ви даде лекичка. Айде! Малко тука. Няма да нападам. Просто така я исках. Да, нещо да взема. Ево тука. Така сега пари. Така. Това много ще пуска, ама по-добре първо да си направя отбор. Да, че Рейдър. Аз го забрих, че го имам. Гледайте сега, мога да дойда тука. Ето идвам, апгрейдът съм, идвам тука, стоя си, събирам се. Ето. Така като съм апгрейднат. Така ще умра. Тази игра тук е много напредната. Сега няма да съм на второ място. Ще ми свалят второто място. Така мисля. Да, ето свалиха ми. На мен сега ме е страх да отидем в център. Но бързо минах. Аз минах като някакъв пъзъл иначе. Вече ми е по-голям. Така. Тук е едно такова.
Кора е са. Не са. Добре. Аз внимавам да видя да... Айде! Мачка, взимам краба. Докъде стигна, до там съм стигнал. Второ место. Пак става. Исках супер биг рер. Ама не се падна супер биг рер. Нищо, и рер става. Шели. Иначе, кога ще ми ги даде да играя? Хора, до тук свършва видеото. Чао, до нови срещи и да сте живи и здрави всеки ден.